Здравейте, приятели! Не сме се виждали от известно време. Както виждате, трябва да се избръсна. Това е бреда на почти две седмици. Вече започна да ми дотяга от нея. Ето го мъга, в който благодарение на Владислав Тодоров днеска реших да пробвам ето този сапун на Ариана и Еванс. Монте Карло Кайзен 2. Мисля, че този иероглиф трябва да означава това. Towel Base. Аромата е инспириран от парфюм на Dior. Небезизвестния Savage, за който може да се говори много. С всички негове релизи, така да ги кажем. Ще взема едно такова количество, мисля, че не е малко. Да не дойде много. Първоначално, след като ги получих и ги помирисах така на Prima Vista, си казах, а това мирише на Creed Aventus, не ми харесва. Обаче няколко минути преди да реша да ползвам този сапун, реших да погледна все пак някои подробности за него и се оказа, че греша. Не е Creed, а именно Dior Savage. Не, че съм мирисал истинския Savage, но имам идея долу-горе за какво става въпрос. Под формата на едни монстри. Преди 3 или 4 години парфюма ми беше попаднал. Извадил съм си бележки съставките, но ще карам по спомен. Това е ароматен фужер. Започва с бергамот, калабрийски бергамот, сачуански пипер, розов пипер, лавандула, ветивер, пачули, има здравец, елеми, амброксан, което е много съществено в този аромат. Той дава много сила и тяга на парфюма. Общо взето е това. Парфюма е направен от парфюмериста Франсуа Демаши. Питър Чаркалис, собственика на Ариана и Еванс, не мога да кажа дали е ползвал същата схема за изработване на сапуна, но предполагам, че се придържал до голяма степен, за да се покрие цялата пирамида, която е заложена. Може би на няколко пъти ще намокря лицето, за да се хидратира добре. Избрал съм четка с свински косъм и язовец. И така, докато правя пяната и се досетя още какво мога да кажа, да разкажа, ще хидратирам още наведнъж. Поне. Ето как се размаза сапуна на дъното. Изтръскал съм четката, почти капка няма да падне, освен ако не тръсна доста енергично. И започвам да разбивам. По стечение на обстоятелствата ми се отдаде възможност, която да пробвам да не се бръсна известно време. Не бях заложил такъв период, в който да не се бръсна, но така или иначе вече се натрупа почти две седмици, около 13 дена, може би, 13-14 дни. Доста досадно боцкане. Започнах да усещам
Не мога да се довлеча до децата, защото ги дразни. Си викам, я, хайде, стига толкова. Без това най-много още една седмица да я бях задържал. При което можеше да опитам да направя някакви засичанки на бради, устаци, всякакви свободи. Но до днес. Избрал съм си един английски бръснач. Полуклин. HBS Prolific Sheffield Celebrated Razor. Чудих се дали да не избера някоя самобръсначка, но с тази брада реших, че бръсначът ще е уредът, който ще използвам. Така да си припомня. Аромата ми харесва. За първ път ще пробвам сапун на Ariana и Evans. Имах един с Kaizen база. Peach коняк. Беше доста плътен, наситен като аромат и затова се отървах от него. Този определено ми харесва повече. Странно, защо точно Монте Карло? Не можах да намеря нищо във връзка с избора на име. Ако направим аналогия за лукса между Монте Карло, модната къща Диор, която за която всъщност в момента ми е интересно и любопитно да чета и да говоря, просто защото съм си харесал два стари парфюма, които с удоволствие бих си закупил рано или късно. Сапуна се разбива доста добре, прави хубава пяна, не избухва, много контролирано, откликва разбираемо. Та, относно Dior, става въпрос за Dior Homme Parfum и Dior Fahrenheit Parfum, небезизвестни. Съвсем скоро разбрах, че има български канал, в който се разглеждат и се правят ревюта, свързани с парфюми. Илко Соколов е човека, който стои за това нещо. Доста любопитно, интересно, стимулиращо. Може човек да похарчи някой лев. Надявам се един ден да се осъществи съвместна сбирка между групичката бръснащи се, които по-голямата част от тях са в София, и да могат да се срещнат и да посетят неговото парфюмно студио. Стана една хубава сбирка и взаимно да се обогатят знанията, опитите, се каже по някоя добра дума, да се пие по някоя питие и така нататък. Все хубави работи, свързани в случая с бръснането. По този повод ви казвам. Така че нека това да е. Така. Лицето изсъхна, ще намокря отново.
базата. Що се отнася до разбиване на пяна, топ сапун. Аромата не се загубва. Може би една идея става по-осезаем. Ако сложим оценка 5, то след разбиването аз бих сложил една единица нагоре, т.е. шестица. По-щедро вече във водата. С водата, като това може би ще е предпоследното или последното хидратиране. Ето. То. Така. Нещо друго, което да съм забравил. В общи линии. За сега пяната се държи добре. Смиската четка не успява да я убие. А тя може. Има такова въздействие върху голяма част от сапуните. Понякога. За сега всичко е точно. Влади, доколкото си спомням, си взе сапуните от Cosmosman, магазина в Гърция. Като този и още един бяха първите. Т.е. който е избрал там на живо. Колкото знам, доста доволен. За момента аромата е много добър. Сега да видим. Аромат добър, пяна добра, хлъзгавост и защита по време на бръснене. Или друга причина брада, която не е бръсната дълго време, се бръсне доста чисто. Кожата остава приятна, гладка. Мъскът има добра хлъзгавост.
Бръснача е заточен от Пламен Банов. Сърдечно благодаря. Тази брада, аз съм сигурен, че много съм горесначки с тяха да издишат. И дори да бях избрал някоя. Пяната е на ръба на стичане, т.е. по-точно няма как да я оцеля. Завършен първи пас. Досадно боцкане. Да видим как ще оценят и децата и булката. Много добра хлъзгавост на сапуна. Пяната не успя да засъхне. Запази консистенцията си почти до последното минаване. Получава доста висока точка. Комплексно. Ето за това говоря. Свинската четка си показва мерцата.
съвсем леко като Пикасо, тъй по-добре от него ще нанеса, преди пяната да изчезнава. Паля самурайския меч от Шефилд. Правя една контра и казвам чао. Да видим стипцата какво ще каже, покаже, разкаже. Аз ще си кажа, че бръснача е един превъзходен екземпляр. Нищо, че е в вид, който не е близък до оригиналния му. От там насетне един господ знае какво, как е правено. И Пламен Доманов. Аз само знам, че се бръсна и си пея. Утре мога да се обръсна пак. Други ден пак. И така до нова година. Със същия бръснач. Всеки ден. Има някои локални участъци, на които се усеща, което е съвсем нормално. Никакви драми.
Влади, благодаря за възможността да пробвам сапуна. Щях да съжалявам, ако не го бях тествал. Сапуна е много добър. Топ артизан. Може би трябва да се подбере точния модел, вид. Монте Карло е един доста добър вариант. Хареса ми. Нека го кажем, че от ароматите тип комерциален, дори банален. Всеки иска да мирише на Саваш или на неговия релиз, които са 5 или 6 или 8 дори. Само че трябва да си има едно нещо предвид, че обонянието е нещо, което се развива. Така че човек, когато не харесва нещо след един определен период и база аромати, които е подушил, може да му хареса, да му допадне. Нека не се ограничаваме и да търсим разнообразие. Не знам aftershave дали е алкохолен. Няма никакво щипане, което ме кара да мисля, че може би не е. По-различен е. Много е хубав. Aftershave слага една звездичка в плюс към аромата. Ай, още веднъж. Хвадиш, ме прощаваш. Много добро. До скоро, приятели. Меки и гладки бръснения. Чао от мен.